входа на общината на Младежкия дом и... дай още малко. Добре. Благодаря на общината на Младежкия дом за поканата да сме тук на Мартински театрален маратон. Аплодисменти за тях. Аз сега съм Кони Карабашев и съм част от първата група за импровизационен театър в България, КХХ Импротеатър. Гостували сме преди много години тук в Пазарджик. Се радвам, че отново сме сред вас. Има ли някой първо да разберем, някой, който е гледал импровизационен театър преди това? Да. Виждаме. И ти си гледал. Правилно, точно така. Да. Добре. Виждам, че много голяма част не са гледали. Има ли хора, които не са гледали, но знаят какво представлява импровизационен театър, да дигнат ръка на 3, 1, 2, 3! Ето, виждате, ето вие господите, здравейте. Какво е според вас импровизационният театър? Понеже видях, че не сте гледали, но знаете какво е. Не знаете. Какво предполагате, че е? Точно така, това е нещо интересно. Тези, които не знаят, ако не са гледали, нямат никаква представа какво е, от сега мога да ви кажа, че най-вероятно ще бъде интересно. Здравейте, да се представите за нашите зрители. Аз съм Васил Бовянски, част от ХХХ Импротеатър и съм тук във връзка с представлението тази вечер. Да, какво да очаква публиката в Пазарджик от вашето представление тази вечер? Много интелигентен, тънък и фин хумор в импровизационната сфера и така. Какво е импровизационен театър и има ли почва в България? Аз го познавам от 14 години, импровизационния театър, откакто се е появил в България през ХХХ Импротеатър и мисля, че може да става по-добър. Тази игра ще разказвам историята за Хари Потър. Като всеки от тях историята ще върви напред, всеки от тях ще разказва историята в жанра, в който сме му дали, като той ще бъде посочен от мен, когато се вдигна ръката, той спира и така преминаваме през различните жанрове. До вечера какво можем да очакваме? Ще се смееме ли тук в Пазарджик? Така, ето казвам за до вечера. Тук вече съвсем сериозно. Това момче от един сериал. До вечера ще представим комедиен спектакъл с много драма в него, която обаче ще е на наш гръб, в смисъл на нас ще ни бъде тъжно, на хората ще ни бъде весело, вероятно. Кратки импровизационни форми, т.е. 8 игри. 8-7, не знам, те първо ще разберем, защото импровизираме и не знаем точно какво ще ни се случи, но това, което е най-важно за хората да знаете, че от тях зависи спектакъла. Ако шоуто ни е лошо, е изцяло заради предложенията на хората. Вие как се казвате? Аз се казвам Николай Николаев. Участвате ли в това представление? Не, аз днес ще гледам моите колеги. Защо? Тъй като съм взет, имам един ангажимент малко по-късно и няма да успея да дойда. За това ли няма името на плаката, вашето име? Да, точно заради това е. Да. Какво ще кажете за импровизационния театър? Много ми харесва, дава ми огромна свобода и в живота, и на сцената. Оригинални ли са мустаците ви или ги лепите? Всеки ден ги лепя. Сутрин. Косъм по косъм. Благодаря. Вие как се казвате? Няма значение. Не е смешно. Това кажете как се казвате. Здравейте, аз съм Тони Карабашев и много ми е приятно. Това е нашия общ работник и шофьор, но даваме му думата, за да покажем, че всеки в нашата група има значение. До вечера от колко часа започва представлението? От 19:03. Има ли свободни места? Шок. Не. Има. Има много. Браво. Поканете хората. Заповядайте тази вечер от 19 часа и 3 минути в Младежкия дом. Даваме безплатни обелки от бомбони на всеки трети зрител. Не дъвкани. Ние сме ХХХ Импротеатър на гости в град Пазарджик. Благодаря. Вече сковай цяло малко легалце, защото Потър беше роден. Малки Потър, папа, с зъбки успя да си направи собствена купичка и гарленце за нужди. Пак с зъби го форми, изписан собственото си име Хари Потър.
точно в този момент една светкавица буф направи белег на челото на Хари. Бащата на Хари се ядосва за светкавица, скокна по дърветата, так, стигна догоре, където дошла мълнията, бам, прозвава си, дук, чик, каза, няма с индийски, Срещна своя истински баща. Който се пада дядо на Хари. Така за Ей, се, каза бащата на Хари. Няма така да правиш.